И здравейте хора, аз съм като Дончерта, 17 и в днешното видео ще разглеждаме една тема, която е станала доста популярна в последните седмици, бих казал. И това е между САЩ и Гренландия, както сигурно вече сте разбрали. САЩ искат да вземат Гренландия, първоначално искаха да я купят от Дания, на която принадлежи, но тъй като Дания не искаха да им я продадат, сега САЩ заплашват, че могат да я атакуват и да се анексират просто те. И в момента много хора се чуят какво ще стане, но не знаят точно какво ще стане. Така че нещо видео аз просто ще си дам моята гледна точка на нещата и какво мисля, че ще стане. Като картата е малко шарена и можете да видите просто, че съм отсветил в жълто НАТО и в зелено са държавите, които и те са в НАТО, обаче тези 5 държави конкретно, които са Франция, Германия, Дания, Швеция и Норвегия, са пратили войници в Гренландия, които евентуално да защитават срещу САЩ, като са пратили някъде общо горе-долу 550, доколкото бях чел, което означава, че вече няколко държави, които не са само Дания, 4 други държави също пращат войници да защитават Гренландия. И нека да започнем от тук темата, че причината на Доналд Тръмп да иска да вземе Гренландия е място, което е и стратегически добро, тъй като може да разглежда цяла Русия, тъй като нали, земята е кръгла и съответно притежаваш ли Гренландия, може да наблюдаваш абсолютно цялото крайбрежие на Русия, както и заради многото природни ресурси на Гренландия, доколкото знам. И причината на Доналд Тръмп, поне главната, която казва, е, че ако той не вземе Гренландия, да САЩ, ако не анексират Гренландия, ще го направят Китай или Русия. Хора, сега не ми разбирайте погрешно, ама нали НАТО е съюз, който се защитава срещу именно Русия и евентуално ако някоя друга държава ги нападне. Не, нали самият този договор е да се защитават взаимно. Ако една държава нападне държава от НАТО, цяло НАТО да нападне тази държава. Кажете ми тогава защо САЩ би искала да анексира Гренландия, споради причината, че Русия могат да атакуват. Като може, примерно, ако Русия наистина атакуват Гренландия, да защити самата Гренландия, въпреки че се е в Дания. В смисъл това не прави никаква логика САЩ да искат да анексират целия остров, като могат просто да го защитават, което просто според мен означава, че САЩ използват това, че Русия или Китай могат да ги атакуват, да атакуват Гренландия, което поправете ме ако съм грешен, но което не мисля, че някога са говорили толкова много, колкото Тръмп, че искат да вземат Гренландия. И както казвах, това просто според мен означава, че Тръмп не иска да помогне на НАТО като вземе Гренландия, ми иска просто да помогне само на САЩ и съответно да гледа само своята държава като вземе Гренландия, тъй като цяла САЩ ще стане по-богата като има ресурсите на Гренландия и ще има по-голям инфлуенс, даже ще стане самата САЩ по-силна, както и ще стане, мисля, че втората най-голяма държава. И първото ми мнение е, че САЩ, ако наистина направят военни действия срещу Гренландия, НАТО ще се разпадне не напълно, но няма да е толкова силно останало, колкото преди. Също така, дали други държави ще се намесят, не съм сигурен. Примерно Канада мога да кажа, че според мен няма да се намеси, тъй като ако не знаете хора, между другото, Канада, ако решат, могат да спрат електричеството и водата на една много голяма част и много населена част от САЩ. Мисля, че някъде и до тази част. Не мога точно да ви кажа, бях чел някъде, че Канада могат просто и така да спрат водата и електричеството на много голяма част от САЩ, което ако го направят, САЩ наистина ще са в много лошо положение. Но ако има война между САЩ и Канада, може и в началото Канада да има някакви предимства, точно поради това, което казах, но по-нататък във войната САЩ със сигурност според мен ще победят, тъй като главно Канада, територията им, населението им е разположено на границата на САЩ, тъй като колкото по-на север отиват, толкова по-студено става все пак. Съответно САЩ могат да превземат най-големите градове на Канада и
цялата тази територия, другата няма да им е чак толкова нужна. И относно за Европа, кои други държави може? Бях също така чел някъде, не знам дали е пропаганда просто или наистина е вярно, че Германия са си махнали войниците от Гренландия, но няма да го коментирам това сега, тъй като не съм сигурен. Иначе други държави не мога още да кажа. Мога примерно да кажа обаче, че да речем Румъния едва ли ще пратят войници, също така Турция, България, Гърция, Македония, Албания, Черна гора, Молдова и като цяло тези по-малките членки на НАТО, както и балтийските държави също. Финландия е възможно и те, но не мога да кажа точно кои държави ще пратят войници. Великобритания е малко странно положението, нито защитават САЩ, нито са против нея, т.е. са в неутрално положение, но според мен ще бъдат притиснати от Франция и Германия да вземат решение, както и от САЩ. И също така нещо, което трябва да погледнем в това е, че ако САЩ наистина обявят война на Дания, според мен войната между Русия и Украйна ще се промени според мен драстично, тъй като без помощта на САЩ или САЩ едва ли ще пращат толкова помощ на Украйна, колкото ако са във война, както и Европа. Според мен ще видим Русия как правят още повече, как превзимат още повече територия на Украйна и според мен, ако наистина стане война между Дания и САЩ, Русия може и да вземат достатъчно територия, че Зеленски да най-накрая да поиска мирен договор и да видим краят пък на друга война, но това е съвсем моя теория, чисто според мен за това нямам абсолютно никакви данни, разчитам само на моите предположения, така че това е възможно и както казах, ако стане такава война, е съвсем възможно също така да се обяви някакво по-скоро или САЩ да бъдат изгонени от НАТО и евентуално може да видим напускането на някои други държави от НАТО, или можем да видим просто изцяло нов съюз, който да е подобен на НАТО, обаче без някои държави, но това можем да видим само с времето. Има и такава възможност, която САЩ се осъзнават какво правят, тъй като според мен те са в грешката в тази ситуация и да се откажат от Гренландия или поне пак да се пробват да я купят вместо да заплашват с военни действия и НАТО да се запази, не толкова северна една в други държавите, но поне да се запази, което и силно се надявам наистина така да завърши, САЩ да се осъзнат какво правят и да не се стига до война просто. Но друго, не знам какво повече да кажа. Ако има някаква нова информация, която да дойде, може да направя видео или ако не е достатъчна, или мога да направя пост, шорт или каквото и да е. Но ако наистина настане война и САЩ така от Гренландия, това ще е много зле, защото ще видим две от, да не казвам, най-силните държави, само Канада такова, САЩ и Русия, и двете ще са във война. Ние даже наскоро бяхме гледали и как САЩ обявяват война на Венецуела и даже, ако сте чували, което не знам как, ако не сте, че САЩ са пленили президента на Венецуела, така че САЩ, между другото, в момента какво правят? Те вече имат проблеми с Венецуела, сега правят проблеми с Гренландия, също така бях гледал в TikTok, което означава, че не трябва да бъда много сигурен в тази информация, така че трябва да прочита за нея в някои по-надежни сайтове, че Русия обвиняват САЩ, че дори стоят сега да го обясня по такъв начин. САЩ обвиняват Русия, че правят военни действия срещу Украйна, че правят просто война без чак такъв смисъл, без Украйна да им се направили каквото и да е. И Русия пък, доколкото чух, сега обвиняват САЩ, че правят абсолютно същото, за което казват, че Русия правят. Така че е съвсем възможно, но малко вероятно да видим, че и Русия нещо ще направи, в смисъл да участва в поне някак се във войната между САЩ и Гренландия. Не, че има война още да е, ама думата още не знам колко дълго ще стои. Така че всичко зависи от времето. Нека да се надяваме, че просто пак казвам няма да има война. И
Не знам какво поеш да кажа по тази тема, така че това ще бъде от днешното видео, хора. Надявам се да ви е харесало. И ако е така, можете да представя бутона, да се абонирате за канала с камбанка, за да пропускате следващите видеа. В канала ми можете да видите видеа, шортове, постове, лайвстримове и абсолютно всичко от такива географски теми до гейминг видеа, тъй като още не мисля, че каналът ми е достатъчно голям, че да разделям аудиторията ми на два канала, но кой знае за в бъдеще, сега просто подкрепяйте канала. Ще се видим в следващото видео. И от мен, чао!